Дявола не пропуска. Не пропуска и създава неприятности в живота на човека, ако той не върви както трябва и не подобава пред Бога. Знаете ли, ако човек е подгонен от един лъв, сигурно никой от вас не би е гонил лъв, но ако е подгонен човек от лъв, какво може да направи? Силно бягане. Силно бягане. Но и пред теб, ако се появи една река бурна, няма мост, какво става с теб? Отзад те гони лъв, отпред река бурна, мост няма. Какво става? Какво трябва да направиш? Ще се молим, нали? Да, ще се молим. Ще се молим и трябва да намерим мост. И ако няма мост, какво става, ако няма мост? Трябва да изберем или водата, или лъва. Това трябва да изберем. Знаете ли, че прощението е мост към небето и към вечността? Прощението е мост към небето, към вечността. Ако си простил, ще има за тебе мост. И минаваш. И лъвът си остава. Той не може да мине. Но ти и аз ще се избавим, ако се научим да прощаваме. Прощението е спасението. Прощението е спасението. В Псалом 32 и там първия стих четеме нещо много интересно. Псалом 32 и там първия стих. Псалом 32, познат псалом, нали? Как започваше първия стих? Блажен онзи, чието престъпление е простено, чието грях е покрит. Блажен си. Блаженството е нещо по-ценно от щастието и радостта. Блажен е онзи, чието престъпление е простено и чието грях е покрит. Като отивам в затвора, само говорят да им се прости, да има амнистия. Все мислят за такива неща. Все отлагат делата си така, да може да се направи така, че да се смъкне повече и повече, да простят, да намерят начин и всички копнеят да му се прости греха, да може да се намали присъдата. Все това мечтаят. И сега в четвъртък, като бехме едно момче, мечтая, вика да се молиме, сега вика ще имам дело, да се молиме, да може в делото да ми се смъкне присъдата, по-малко да ми бъде това, да ми се прости за някои неща. И започва така, ами викам, че се молиш много. И в същото време ми разправя, че един негов вуйчо има с него недоразумения, не му дава стаичката там, която му се полага, и той вика, като излезнем, вярваше, казва, дойде годишен не ми се оплаква. Вярваше, вика, дойде години, вика, ти го познаваш, излезнем ли, вика, да знаеш, че с него, че се разправя много добре. Имам си право, казва, двете стаички са моите. Той има, вика, 4-5 стаи, а двете стаи не ми ги дава. Полага ми си. И така говори, че като излезне, ще свърши хубава работа. И викам сега, какво да направим? Викам, да ти се молиме ли за да ти се простят тук хората, да ти простят на делото, или да се молиме той да ти даде двете стаички. Вика и за едното, и за другото. Викам, слушай, ако ти не простиш на вуйчо ти, няма какво да се молиме на теб да ти простят хората. В Библията има закон. Ако ти не простиш, и на тебе няма да ти бъде прости. Знаете ли, всеки ден ние се грешаваме. Всеки ден Бог трябва да ни прости. Много малко трябва да простим, но не прощаваме. Съгласни ли сте?
Трудно прощаваме. Трудно прощаваме. И когато Исус и Петър се разговаряха, и Петър, за да се прави на по-голем духовен човек, каза на Исус: Господи, до 7 пъти ли да прощавам на човек? Дадим човек за 3 пъти прощава и после вече простих му 1 път, 2 пъти, 3 пъти. Стига му навик му стана. Разбирате ли? Като прави 1 път грешка, 2 път, 3 път и готово. Ти повече не трябва да прощаваш. Петър се прави на по-духовен. До 7 пъти ли да му простя? И Господ му каза много добре. 70 пъти по 7. 490 пъти трябва да простиш. Това не е човешко. Това е божествено. Никога не съм стигнал такива случаи. Бог знае, че не мога да издържа и не ми ги дава. Но по наръчник, по библейски и така, колкото ти се греши, ти вървиш напред и прощаваш. Колко пъти грешат децата на майките? Майката брои ли грешките на децата? Не ги брои. Прощава ли майката? Прощава. Защо? Защото обича. Бог иска да ни накара да може да обичаме нашите близки и да можем да им прощаваме. И ако ние на тях не им прощаваме, не е редно, не е нормално на теб да се прощава, а на друг ти да не прощаваш. Страшно нещо е. Колко е хубаво да може човек да може да прощава, да може по-малко да се грешава, но и колко по-малко да се грешаваме, него път не може да се изброиш греховете на деня. И казваш накрая: Господи, ако има още нещо, прости ми го, ако не го осъзнавам и не го изповядвам. Знаете ли, че без опрощение на греховете, твоето и моето молитва отива до небето, до тавана? Щом си грешен и се молиш, твоята молитва отива до тавана. Но ако ти се изповядаш и се прости греха, твоята молитва отива нагоре. Питам го сега, Истелиян, прости, викам така да имаме излъчване. Нема интернет. И да викам, щом нема интернет. Щом твоята молитва се молиш, обаче не си изповяда греховете, не са ти простени греховете, твоята молитва отива до тавана и се връща. Ако ти не си простил на някои хора, а искаш на тебе да ти бъде простено, няма да ти бъде простено. И твоята молитва няма да се чуе. Да не говорим, че трябва да имаш мост към небето. Прощението е мост към небето, мост към вечността, мост към спасението. Трябва да можем да свикнем на това. Трябва да можем да свикнем. Много хубаво ги знаем сега, ако ви питам къде се намира основната молитва, за където ни учи Господ. Всички, че знаете къде се намира. И всички я знаят, даже и затвориците я знаят на Исус. Но като я питам за прилагането на практика, майче, мнозина кръстени, вярващи не прилагат това. На теория го имат, на практика го нямат. Битие 45 глава, четем 24 стих. Обърнете внимание, един велик мъж, който умееше да прощава. И когато той прощава, Бог извършва чудесни неща в живота му. Ако не беше простил, всички планове за Бога и на Бога се развалят, ако човек не върви по този начин. В Битие 45 глава, 24 стих четем сега. Там е една история за един велик мъж, четеме. Чета ви 24 стих. Така изпрати братята си, да си отидоха и им заръча: не се карайте по пътя.
Какво им заръча? Не се карайте по пътя. Добре, защо да се карат по пътя, братята му? Нали знаете историята? Има ли хора, които не знаят историята на Йосиф? Той изпраща своите братя с храна. Изпраща ги. Вече се опознаха, видяха се. Опознаха, че са братя и вече трябва да си отидат с храна. Но той им заръча да не се карат по пътя. Защо това им заръча, бе, братя? Да не се карат по пътя. Знаете ли защо? Защото той знае, че те може да се карат по пътя. Ти беше виновен, ти го фърлюй ямата, ти каза да го продадеме, ти каза да го направим това. Просто никой път за дребни неща не може да си прощаваме и се караме най-близките хора. Познавате ли хора, блъдски брати и сестри, за една стаичка, за 2 метра, за едно шкафче, за нещо килимче, не ще говорят цял живот. Разказваше ми една сестра. Аз вика нищо не вземах от имането на баща ми. Но сестра ми, лъжиците, паниците, килимчетата, това всичко помни и изрежда. Викам, браво, бе, какъв акъл имаш, бе, много си мъдър, бе, всичко помниш. И край, няма да говори с единствената си сестра заради земни неща. Не може човек да прости. Не може човек да прости. Трудно е. Йосиф прости на своите братя. Прости на своите братя. И даже ги учи и те да се прощават. Не се карайте. Не се карайте заради тези неща. И четеме надолу как той им казва, помните ли вие, когато те дойдоха при него и той им се откри, той им казва, не сте, т.е. вие сте направили зло на мен, но Бог го обърна в добро. Не сте вие, които сте ми изпратили тук, а Бог ми изпрати. Бог е чудесен. Той от греховете на хората прави благословение. Дяволът прави с теб и с мен лоши неща. Бог ги обръща в благословение. По чуден начин. Дяволът накара Йосиф да бъде продаден, да бъде измъчван. Но обърнете внимание, търпеливия човек. Имаше ли право Йосиф да роптае, бе, братя? Имаше ли право да роптае към братята си? Към Бога даже можеше да роптае. Да каже, защо спазвам, бе? Защо съм толкова верен на Бога, бе? Гледай какво ми се случва. Продават ме, тук слуга, там като слуга искам да съм верен на Бога, отивам в затвора. Айде, стига вече. Стига с тия молитви, стига с Бога. Имаше право да роптае, но търпелив човек. Търпението е голямо нещо. Да чакаш Бог да се подреди нещата. Ние искаме някой път бързо да се оправят нещата. Но Бог бавя, но не забравя, бавно оправя нещата в живота. Ако Йосиф не беше търпелив и ако Йосиф не прощаваше, нищо не можеше да стане, да знаете. Нищо не можеше да стане, ако Йосиф не беше търпелив и ако Йосиф не можеше да прощава. Четеме в Битие 50 глава. И там 15 стих до 21. Как постъпва един духовен човек? 50 глава от 15 стих чета. А като видяха Йосифовите братя, че умря баща им, казаха си, може Йосиф да ни намрази и да ни възвърне жестоко за всичкото зло, което сме му сторили. Затова пратиха да кажат на Йосиф, преди да умре баща ти, ни заповяда. Така да кажете на Йосиф, прости, моля ти се, престъплението на братята си и греха им, злото, което са ти сторили. И тъй, прости, моля ти се, престъплението на слугите ти и на баща ти.
А Йосиф се разплака, като им говориш. Разбирате ли, човек, който вече е духовен и е простил, се разплака. Разплакването пред Бога на молитва, на прощение, думите са ти искрени и чисти, да знаете. Йосиф се разплака и там до 21 стих се казва: после отидоха братята му, паднаха пред него и рекоха: ето, ние сме ти слуги. Готови са да са му слуги. А Йосиф им каза: не бойте се, не съм аз вместо Бог. Вие наистина намислите зло против мене, но Бог го обърна в добро, за да спаси живота на много хора, както и стана и днес. Така че не се бойте. Аз ще храня вас и децата ви и утеши ги и им говори любезно. Ето го един човек, който умее и може да прощава. А някой път помням си, така, младежки години. И на младежките години, нали знаете, буйни, събрали се ние младежите, един човек много ни се перчи работата. Все така ни се кара да работим, все така на бойни, на лита, и ние се събраваме тримата, приятели, и го спешиме на едно място, и той не мърда. Разбирате ли? И ние не го биеме, обаче, що правиш ти сега, ти кога ще се закачаш с нас, кога? И той мълчи, човек, разбираш, мълчи, и всичките ние му се подиграваме такова, каже до кога, че не се таковаш, кога че таковаш, и вече вижте как мълчиш сега ти. И той човека мълчи, и готово ние веднага обърнаме на кавгата на това, веднага му обръщаме. Да знаеме, да го свалиме, да може да клекне пред нас. Добре, след 2-3 дена, аз работим на едно място, нощна смена сме, работим на едно място, моите приятели ги няма. Той е човек един як, аз съм як. Той е така по-висок от мен и дойде. И същото думи, които ние му ползвахме, и той ги. И вика: сега аз така ще те прави. И аз мълчи, викам: що искаш ми прави? Що ще прави ли, вика, вие, и аз ще ви правя. Вие не сте ми посегнали, не сте ми били. И аз няма да те бия. Но вика, вие грубо с мене се отнасяхте. И викам: не, какво нещо е, вика. Ако бех ми побили, какво става, че с мен? Разбирате ли? Значи, няма начин в живота, ако не си простил на някой, на тебе да ти се прости. Няма начин. Не може да се размине. Колко е хубаво да имаш случай и да простиш на някой човек. Богатство е това. Богатство е. Защото Бог по всеки ден ни прощава. И твоята и моята молитва няма да бъде чута. Тя отива до тавана, ако не си простил. Твоите грехове не могат да се изповядат. Те не могат да бъдат простени. Защото ти не си простил и на тебе няма да ти бъде простен. И твоята молитва е анулирана, нямаш интернет. Затова, братя, Словото Божие ни учи как да можем. Христос е умрял за твоите и за моите грехове. Той е умрял заради тях. Те ще бъдат простени. Стига ти да пазиш точно номерата, да завъртиш на телефона, за да може Господ да ти се обади от там. Иначе обаждане няма да има. Обаждане няма да има. Отива един полицай, това преди години. Скоро го няма. Телефоните ги нямаше още Сашко. Кабинките, нали знаете кабинките? Ама вие не знаете, само старите хора. Имаше кабинки по телефона, отидеш там и оттам се обаждаш по телефона. И един човек отива, един полицай влиза там в това, дига слушалката и се смее, кефи се, радва се и говори нещо и пак така като говори нещо, просто много се радва и излиза навън. Една жена го забележила и вика: той човек влиза в кабинката, говори на някой нещо, оттам излиза много зарадван. Че го питам и го среща един.
Краси. Срещу. Абе, вика, всеки път слушаш. Всеки път отиваш, мислиш в кабинката, звъниш на някой и се излизаш възрадван. Как, вика, да не се радвам, бе? Как? Питам, кой е най-красивият човек? И вика, слушалката ми казва, ти. Не знам ли да сте. Пак питам, кой е най-здравият човек, най-силният? Ти. Слушалката не дава нищо. Ама той си въобразява. Знаете ли, че така сме и ние? Ако не прощаваш, твоите молитви нищо не става от тях. Да се научим да прощаваме. Не е лесно. Като ви говоря, сам на себе си говоря. Винаги, когато някой бърка при кормуването, и аз бъркам у кормуването. Някой път съм го видел да си карам. Някой път не давам предимство на някой човек и край бъркам и аз. Ама щом някой друг бърка, казва, дай себе, кой ти даде книжката. И особено па жена, ако е. Жена, бе, жена. Не знам защо да давали жените да карат. И упрекваш, не можеш да простиш. Това прощение ли, щом така сърдиш на човека, че е сбъркал нещо? Добре, бе, остави го, прости му, бе. Ако някой не може да много движение има и някой човек чека си там, не може да излезе от кръстовището, па спри, дай му път да не стои там също часове. Колко е хубаво да можеш да простиш на близки хора, на твои, па и на далечни. Помни се това, да знаете. Помни се това. И най-вече Бог го помни и мисли за теб. Прекрасно нещо е това и дано Бог да ни помогне в тази насока. Знаете ли, Йосиф само на своите братя ли прости? Айде промислете за кого друг прости Йосиф. Йосиф е бил роб. А после, какъв стана Йосиф? Втори след фараона, бе, братя. На кого той трябваше да отмъсти, бе? На кого трябваше да отмъсти, бе? Имаше ли хора, на които той трябваше да отмъсти малко? Знаете ли, най-малкото на тая жена, ела тук, как беше нашето положение с тебе? Ти ли искаше мен или аз тебе ти изнасилих? Как беше? Ела тук сега. Имате ли в историята в Библията той да се интересува, да каже на Петефри, абе, ти защо ми изпрати у затвора, не познаваше ли жена ти? Петефри го изпрати у затвора и той е такъв затвор, който не е тъмничен затвор, царски затвор. Той познаваше жена си. Но все пак, за да си запази името, изпрати Йосиф в затвора. И Йосиф, като стана над Петефри и над тази жена, може да каже, елате ми сега. Той на тях прости. И въобще нищо не направи. Не си задължен с тези хора да общуваш, но трябва да им простиш. Разбирате ли? Има моменти с някой човек, когато постоянно говори, постоянно греши и с какъв се ставаш, такъв ставаш, можеш с него да не общуваш, но трябва да му простиш всичко това, което той е направил в твоя и в моя живот. За да може и Бог да ни прости. Трябва да си спомняме някой път, така в живота, Господи, къде съм простил на някои хора? Въобще прощавам ли, бе, татко? Кажи ми, прощавам ли на някой човек? Простил ли съм? И да си спомняме такива неща. А за такива неща, че Бог ни е простил, са много. Много са. Поне ние 1 към 1000 да простим. 1 към 1000 да простим. Колко е хубаво да можем да настъпим такъв момент в живота ни, че да можем да бъдем като Йосиф, да бъдем като нашия Спасител. Помните ли какво каза нашия Спасител, когато хората го убиваха? Знаете ли какви думи използва в Лука 23:34? Нашия Спасител каза великите думи. Отче, прости им, не знаят какво
прави. Исус беше великият човек, който е простил. Смъртта му е за греховете на всички хора. И на своите убийци той се е молил. Знаете ли, сестра Вайт казва, ще има и много хора от обкръжението на Исус, които са го разпънали, да бъдат спасени. Затова, че след това да се покаяли. И той им казал, Господи, прости. Още един човек има. Стефан. Изпълнен със Святия Дух. Хората го убиват с камъни. А той казва, Господи, прости им. Не зная какво прави. Не, той казва, прости им и не им считай този грях. Деяние 7:60. Това са велики мъже, които са могли да простят. От тях да трябва да си вземем полука. Да знаете, може да вървиш напред, само ако се научиш да прощаваш. Бог прави чудеса в живота на Йосиф за това, че е простил и че е вървял напред. И вижда плановете на Бога. За известно време той не е видял плановете на Бога. Но в края картината се избистря. Както когато децата драскат и картината се излиза. Ние отначало не можем да разберем защо Бог допуска тези неща, но в крайна сметка ще разбереме. Той прости не само на своите братя. Прости и на Петефли, прости и на тази жена. Въобще не се споменава, че той е търсил отмъщение. Помните ли Давид? Като не му дадоха овце за ядене, веднага отива да му отмъсти. Веднага отива да му отмъсти. Добре, че се появи една жена, умна и разумна, и го спря. Но той е готов на отмъщение. Имахте ли случай да отмъстите, бе? Я си припомнете. Имахте ли случай да искате да отмъщавате? Той ми изкара един зъб, ама аз ще му изкарам цяло учение. Той ми направи това, ама аз ще му направим аз това, че види. Да. Там, моят съсед, не ме интересува сега. Мога свободно да говоря. Моят съсед си турил някои неща, вътре и трудно изкарваме колата. И моята жена вика, казано сега, че го изкарам отвънка, да не може да се изкара колата. Че турим казано си. Отвънка пред това, там може да се го сложим или отвънка пред портата, ама той колата му, за да излезне, трябва да отиде до нашата ограда близо и да изкара колата. Няма да изкара колата. Викам, много добре, много добре. Направи го това. Колко е така човешкото естество е нагласено да отмъсти. Да направи каквото е необходимо. И тези такива песни има, тези, които се борят и побеждават, да отмъщават на всичко. Трудно е човек да прощава. Единствено Словото Божие и Библията ни учи да може да прощава. Как се казваше в тази молитва, бе? Тя е записана в Матей 6 глава. Кой стих беше? Как започваше основната молитва? Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да бъде Твоето царство, както на небето, така и на земята. Дай ни днес ежедневния хляб. И натам е, че вие че кажете. Натам как е? Не. Каква църква има? Прости ни греховете. Това трябва да го запомним тази вечер. Прости ни греховете, но ние няма да прощаваме. Така ли пише? Прости ни греховете, както вие прощаваме. Ако не съм простил на деси, чисто така се спречкваме и може да намерим пречка. И да кажем, по това. И ако не прощавам, да го става. Прости ми греховете, Господи, както и аз прощавам. Ако не съм простил, значи на мене няма да ми бъде простено. Реката не може да минем. Молитвата няма да ми се чуе. Без прощение няма интернет в живота. Това е, братя. Трябва да бъдем научени от Словото Божие. Да имаме теорията, да знаем теорията,
но и да се го приложим на практика в живота. Да можем. Прости ни греховете, както и ние прощаваме. Това е самата истина в живота. Бог да ни помогне в тази насока. Помните ли онзи случай, който е познат? На него му простиха 1000 лева, а той не може да прости 10 лева. Отиде там при човек и се моли, молят се, изчекаме, че ти ги дам. И богатият човек каза: слушай, няма да ги върнеш, знам, арижам ти ги. Така ли беше? Прощавам ти ги. Няма да ги върнеш. И той се зарадва. И какво направи? Срещна един човек, който му дължи 10 лева. Дай ми парите. Дай ми парите, иначе в полицията, в кмета, че ти такова. Чекай бе, че ти дам парите бе. Дай ми парите. Иначе си в затвора. Обаче хората ме видеха, знаят хората и показаха на богатия човек. Абе ти му прости 1000 лева, той 10 лева не може да прости. Ева бе. Ева, че ми трябваш. Ако в твоя и в моя живот има такива неща, мислите ли, че Бог ще ни прости, че ни воздаде напред, че ни въздигне напред? Няма начин, брати. Христос е умрял заради теб и заради мен, но има условия, за да може да стигнеш до вечността и до спасение. Има условия. Няма начин така разнообразно да си вървиш така по просото. Бог да ни помогне и благослови да можем да искаме сила от Бога. Това нещо не се вижда. Това църквата не може да го осъди никой път. Разбирате ли? Това не се вижда, но в край на кращата Бог ще осъди всяка твоя прошка, всяко твое осъждение и всяко твое отпущение. Ще се забележи, когато си простил некъде. В небето е записано. Всичко е забележимо там, където си отмъстил. И като си отмъстил, а не си простил, означава, че рано или късно и на тебе ще се случи същото. Бог да ни благослови и да ни помогне да можем да се научим тази вечер да простим. Стихове има много, в които се отбелязва какво става с един човек, който не прощава. И ние трябва да искаме само сила от Бога. Да може това, което го знаем, да го приложим на практика. Бог да ни помогне в тази насока. Амин. Да благодарим на Бога, след това на нашия пастор, ако вижте да си изправим и да стоим по точното.